Матрак, мистер Матрак, мистер Дивак, мистер Як, пак на хап, пак на траволяк, ебаем се брат, аз съм само дивак, само откъпченяк, с римите сак, усмивка, снимка штрак, като папарак, с новия си кадилак, римите правя пак, да излизат като летяща чиния. Баса ми е мама мия, римата ми като шия, чакай малко, аз да ги ушия, време е за римова балтия, няма кирия, няма отравия, тази шибана държава наречена България, по-добре да постана чалгия и да ги убия на кючек, щото съм много добър атлет и поет, ще те чакам впед, с самолет, много съм отгуд, много съм напред, направо съм 6 без 20, а ти си някъде там, осъзнай се, скри се, с мен не мога да се мериш, щото вече ще се разчлениш. Матрака съм, да, римата е в моята шива на глава, римата е 6 без 15, осъзнай се, прави се казвам ти, защото моя ритъм е по-велик, аз съм гимнастик, аз съм новия поет, ще те чакам в самолет, отзад и отпред, ще ти направя аз строен път, ще ти направя аз някакъв ритъм жесток и ще те удря повече от моя ток, защото съм най-якия в този живот. Като октопод, тук нещо свърши ритъма, но Матрака пак ги разби. Че не мога да спра записа.